Снимам. Ай, нахалници, заради това положение е държавата, бе. Защото всеки си прави каквото си иска, бе, господине. Всеки си прави каквото си иска. Е, тук сте от детска площадка и се развявате коня както си искате. Нахалници. Не зачитате ни хора, ни институции. А вие сте уж част от тези институции. Ето сега чакат след малко да тръгне и пак да си продължат своя войска. Ето вижте, вижте госпожата откъде мина заради вас. Вижте, вижте. Ето, ще я се качи отгоре. Как може? За какво е спрял този? Не, на, защото е най-големия газар. Защо? Капанари, колкото щеш. Зато и... Ето, вижте как въподобяват на такова изпитание. Жертви има.